На идване снимах. Ево и то със съд. Ама то самичък тук. Да, е там на един от другите заливи. Сумът и народ, ама много силен вятър. В момента има много силен вятър. Тия направо летяха. А после па на един друг залив, такива платноли, криволи, как се казва, като парашуте, пак е със сърф, ама го държи с въжета за ръце, не е на пръчка с такова, а е като парашут и улавя вятъра. Много тарикатско, аз съм гледал такива как скачат във въздуха, то като го дигне вятъра. Тук между другото 80 ограничението и трябва да се внимава. Сега ще снимаме. Отдаве тука. Качих, те няколко клипчета ги бях събрал в едно. Тук е едно пристанище в какво градче беше, някакво сърън. На... Ега ти лудницата. Камионите един върху друг се прескачат. Един някакъв регулировчик. Ти вика, ти застани там, ти там. Хорицата как се разхожат. Времето е много готино в момента. 20 градуса е навънка. Единствено вятъра е такъв неприятен. Иначе е топличко. Много е готино. Това са... То 18 септември днес. Най-вероятно лятото си отида вече. Идж, дай газ на това БМВ, бе. Има табелки, силен вятър и... Са поне вятъра ни е в гърба. А отдеве натоварен... Яко натоварен... Банани. Е, гати, що банани от едни кораби сваляха с кранове, такива едни като палети, ама големи, огромни. Директно товарят на... Два украински хладилника там натовариха. Не контейнери, а фригус и камион. Е, тук по мостовете май има. Трябва да се кара бавно, аз никъде не бързам. Що не карам с 80, не знам. Гледайте тук как става като течение водата. Много интересно. Тук явно се сблъсква, защото от тази страна го няма този ефект. Е, тук го има. Тук има мъртво вълнение в момента. Много време зайчета му викахме. Да, то се вижда мъртвото вълнение. То е много коварно, между другото. На една моя съученичка Пепа, брат ти е така го... Удави се момчето. И го намериха, ама след не знам колко време, сигурно след месеци, заклещено долу в някакви скали. И беше много кофти. Бяхме в един клас с Пепа. Бяхме много готин клас в трето училище. И всички си бяхме комшии. Тогава си бяхме от махалата. Ха-ха.
2 км и половина има паркинг, от който има видимост снимана явно. Е, тия където летат... голям кеф. Не знам дали ще се види. Нищо да се вижда на това. Задно е да не кара някой полицай. Аз как наляво надясно си шара. Явно според вятъра различните видове спортове си намират различни места. Защото е тук тия беха с крилата. Е сега там по-надолу, само че от дясната страна, тия са сърфовете, аз ги снимах като идвах. А е тук има уникален такъв аквапарк. Жесток, само че не знам дали ще мога... Аз на идване имаше много готина видимост е тук. Само че сега не знам дали ще мога да... Защото е така оттам се скива по-готино. Ще да увеличиме това. Е, това е аквапарка тук. И гледайте, на покрива има трева. Има и паркинг за бая коли. Не знам дали мога да се ския. По-скоро е някакъв детски парк, защото, нали, има и парзалки, ама повече с такива сухоземни катарушки, люки. Е, от тук е същия ефект. Гледайте с мъртвото вълна. А всъщност е, това са някакви шлюзове. Твърде вероятно е. Е тук сега чисто е морето, а тук вижте какво е бяло. Да, тук да е по-високо нивото и да са дигнали шлюзовете малко, да влиза насам. Въпреки че не мога да разбера, това си е едно море май. Такова. Какво гледаш? Тай си пътя, пич. Мацката с колелото ще отвее вятъра. Тук яко карат колелет. А между другото, почаха забраняват тия електрическите колелета, скутерите. Може ги са им екологични. Ел, топич с кемпера. Сигурно и той бил с някой сърф. Що е спрял сега там от лявата страна, да не е чингия я да намалим, е. Има
70 там. Много странен джип. Има някакви лепенки по него. Ама май не беше чингиджийски. Ой, не си зяпаш телефон или какво правиш. Превишавате ограничението на скоростта. Мене кара някаква кола съмнителна. Не е съмнителна, глупости. И аз починах с тия моите конспиративни разсъждения. Вече да се вманячавам. Въпреки, че тук в Холандия най-много така полиция цивилна има в Холандия. Ай така, с колелета си обикалят, пеша. Като го скиеш, даже има такива прилично наркомани. А тези ченгет. Пригответе се да пресечете колелото след 530 метра. Тук 80 км е такъв път. Само кръгови светофари. Иначе е красиво. Много е красиво, но да си с кемпери, да си тръгнал на екскурзия сега. Да бачкаш и да караш по този път. Малко тапо. Тапо, как викат. Как пишат на шльокавиц, като напишат много тапо. Пригответе се да пресечете колелото след 1,3 км. А тук в Холандия са едни големи джамове до земята и нито една къща няма пардет. Това е някакъв закон от средновековието. Едно време тайната им полиция, точно от тогава си имал чингиджийска история, много яка тук в Холандия, е трябвало отвънка да виждат всичко, какво става в къщата. Ма няма, това е спалня, баня, тако. От улицата трябва да се вижда всичко. И това е имало останало и в момент без пардата са. Това в България да къща без парде не можеш да видиш. Въпреки, че повечето пардета са такива просто за декорация, то пак се вижда през тях, ако не са някакви такива плътни завеси. Но тук не слагат никакви. Нито штори, нито такова. Пич, добре, че се стига пусеш мигач. Това кръгово са го направили някакво елипсовидно. Пригответе се да влезете в колелото след 550 метра. Това канавис ли е? Не. Някакъв папур. Тук в Холандия, между другото, в магазина си се продава канавис. То вече в Германия го легализираха. Може да си гледаш вкъщи. Само в България е криминализирано, защото канабис е уникално лекарство. В смисъл не да се пуши, не да ти размътва мозъка, съдържа вещества, където лекуват рак и 1 000 000 болести. Само че в България топ бизнес с дрогите се държи от полицията и от политиците.
и нямат интерес да го легализират, защото тогава ще падне цената. Винаги, когато едно нещо е незаконно, цената му е много висока, както и с алкохола, примерно, по време на сухия режим. Ограничението на скоростта. Са запрели жестоки кинти от алкохол. Както и сега, примерно, с дрогата. Продават там на някакви... Не имам идея колко струва дрогата, ама знам, че е скъпа. И... А ако почнат да продават в магазините, 6 стотинки сигурно. И в смисъл сега, примерно, аз искам да си гледам няколко растения, не за да ги пуша, а се прави с един извлек такъв. В интернет има много... Аз съм чел сумати сайтове. Тако уникално маслото от канабис, страшно полезно, страшно полезно. Продават, те вече, между другото, в България в тия... Не е ку... Не е ку... Как им викаха? Бил магазините. Аз съм си купувал CBD. Ето колко шишенце, 100 лева ли, 150 ли. Най-високата концентрация, която продаваха. Защото те продават 5%, 10%. В смисъл, по-високата концентрация. То в него няма абсолютно никакви... Чай, че тук... Та камера... Отде минах покрай нея... Сега... А, то 80 ли е това, бе? Аз па помислих, че е 50. И я бих спирачки като някакъв шумига. То било 80 ограничението... Абе, Ивайло... Абе, фърли то телефон и вземи да си караш, си гледай пътя. Ще отставаш за посмешище, ти е злеги да колиш, ти се смеят отзад. Така, иначе тук има цели плантации, такива и оранжери, те се виждат, пускат им една така много особена светлина, защото на марихуаната се нуждае от светлина и от вода. Не знам всъщност от вода дали се нуждае, но всъщност всяко растение се нуждае от вода, предполагам, че и марихуаната, но марихуаната иска слънчева светлина. И и гледам тук в оранжерите с едни такива много специални лампи. Ега, ти трябваше да спра, за да светна зеленото. Пригответе се да завиете надясно след 650 метра. Тия електрическите школички са много красиви. Не знам колко са надежни. В смисъл на електрическите автомобили единственото ненадежно е батерията. Вчера гледах, или ония ден, вчера мисля. Ама не го изгледах клипчето, видях му такова в YouTube, имаше клипче. Не знам си каква батерия, която има живот 26 000 години. Тя, това с атомна енергия, не е атомна енергия, не знам каква е батерията, ама... Имало живот 26 000 години. И със снимка на Тесла беше. Аз па на Тесла, на то къв беше, къде е собственика на Тесла. Тесла автомобилите. Къв беше Илон Мъск или как май така се казваше. Не имам никакъв спомен, но мисля, че се казва Илон Мъск. Та ми е много интересно, щех да го гледам клипчето и почувах нещо друго да гледам и така си остана. Но със сигурност човечеството е достигнало, то е достигнало отдавна, има ги познанията от поне над 100 години. За извличане на енергия от вода, от каквото сетите, от въздух. Само че
тя става почти безплатна тогава и тия, които ни продават електричеството, нямат изгода от такива разработки. Shine bright like a diamond. Мога скин колко време това клипче вече, ама... Искам уния с сърфовете ги снимам, а ние май сме ги минали. Въпреки, че тука на много места е така, вървима през морето, през това. Уит. Сара, весела вечер. Това е ниската земя тук. Казва се Нидерландия, не е Холандия. То даже вече Холандия май не съществува като термин. Едно време и викаха Холандия, даже така се пише Холанд. Сега се казва Нидерландия. А, отдаве снимах, аз съм го качил клипчето, не знам дали сте го гледали. Отдаве, докато чаках да ме разтоварват. Е, това най-вероятно е някаква ферма за миди ли е, какво е, много странни такива, като понтони плаващи. Твърде вероятно е да е плантация за миди. Ето тук пак минаваме морето ни от двете страни. Това не знам, това е изкуствено създадена суша. Това си били острови едно време. Холандците са номер едно в отвоюване на земя от морето. Е там Мас, Влахте, това едно време всичко е било вода. С пристанища, заводи, фабрики. Вземе се до спива. Тук две нощи направо ме изядоха комарите в Ротърдам. Еха, 123 Мерцес, уникалния, жесток. Е, такива 120 тройки съм имал над 20. Имал съм и с две врати, 120 тройка и комби, и такива седани, безброй. Ма едно време беха много актуални. А сега са още по-актуални всъщност. Аз да съм знаел да напълна един двор с такива 120 тройки. В момента имам 120 тройка, да, ама платих много скъпо, от Франция съм си я взел. Седи ми в гаража. А един наш познат, Чичо Колчо Лефтеров, той също има така една 120 тройка. Неговата е червена, така ярко червена, моята е вишнева. И неговия е много готин 123. И него го държи там в един подземен гараж в Надежда. Там сме кумши с него. И сега в момента 123, 126, 107, 115, 116, 117. На уникални цени. Но любимата ми кола, в която ще си ми остане любов за цял живот, е 123.
Имал съм бензинови, дизелови, с всеки двигатели. Много готи, много, много, много. Май е тук отдеве беха тия със сърфовете, а май са се прибрали. Ега ти, страдах от липса на интернет. Днеска тия са големи досадници от тия тела. Аз мислях да се префърлям към А1, въпреки че от А1 префърлих 4 телефона в Yetel. И днеска преподписахме онлайн договор за още 2 години с Yetel. Не знам дали беше излишно, ама мацката от Yetel звъня ми не вчера, в петък ли беше. Днес е понеделник, в петък ли ми звъня, в събота ли ми звъня. Много досадна така. Отначало на вие ми говореше, после почина ти да ми говори, ама сега едно сме първото вчери, така ми говори. И защото аз звъннах на сина ми, той ви казва, бе, по-хубаво да плащаме са повече, защото ние бехме на 30 и няколко лева на всеки един телефон. А са от днеска сме на 22 лева с 12 гигабайта роуминг. Той преди май беше толкова. Аз имам френската карта, ми е с 35 гигабайта в роуминг и 250 гигабайта в Франция. И вчера дадох 30 евро за така холандска карта на Лебара, Unlimited Data. Там двама човека ми се пофалиха от тия карти. Вика Unlimited. Вика ма. Защото холандците и преди, аз изпомням като бачках на Антверпен с моите камиони и ходихме тогава с Иван Узунов от Холандия, купихме, ама те беха на КПН оператора и пак беха такова, обаче сега са unlimited за 30 евро. По принцип, ето телефон, с който снимам в момента, картата е тук, холандската. Този, с който снимаме с българската карта, обаче съм спрял българския интернет, данните съм ги спрял и съм пуснал хотспот от този телефон на този, с който снимам. И може да си гледаш телевизия дълнощно, не свършва. И клипове мога си качваш и всичко, когато е unlimited датата, ти е много спокойно. Иначе се гледах там на няколко дена, проверявам колко интернет съм похарчил, колко такова. В интерес на истината, тия Free Mobile френската, тя преди беше 25 гигабайта на месец и е са от миналия месец и от по-миналия се направили 35 гигабайта в роуминг. Може 10 гигабайта отгоре. А тя си ми взима там по 20 евро на месец от картата. Не е да ходиш да плащаш нещо, да го мислиш. Те си ги теглят от картата автоматично кинтите. Е, готино. Заваля нещо май. Ми се струва. Вчера как валя в Ротердам и чак вчера се усетих, че якито ми остана в колат. И сега в момента съм без яки. Имам свичер и такова. Обаче нямам яки. Е така, за дъжда си трябва яки. А тук са скъпи. На мен всичко ми е скъпо, между другото. Ама ще трябва да си купа едно яке. Защото... Защото като завали...
Смисъл, това не е студено. Тук в Холандия миналата зима падна сняг един път. Е така побеля асфалта. Иначе тук не пада сняг. Много интересно. Мек е климата, дали от Гълфстрим, топли... Не е ми идея. Въпреки, че те говорят, че Гълфстрим си е сменил... това... кемпери са. Помислих, че са полицаи. А те пичовете са сигурно тук с... Това, скутерите, ще ги кажа. Как се казваше? Сърфовете. Ай, това си кемпери. Пригответе се да продължите надясно след 800 метра. Сгъват това. Не знам как се казва, но мисля, че е платно. Това на сърфа. Платно мисля, че се казва. Сигурно и то с рефера пред нас идва от бананите. Как бих мило, ма са наредили. Наредили са и таки като налегналите полицаи. Иначе е оттам как си засилен. Директно е така. Ако ги нямаш тия... където очертават пътя, направо ще да си ги режа. Превишавате ограничението на скоростта. Тук, между другото, холандските камиони как карат. Много яко. А той е бавен камион, показва 90 километража, ама 86-87 му е реалната скорост. Е, тя даже в момента си я пише тук на там и на Крамсама и на навигацията. Ега ти развали се времето. Ай, бандата. Ай, весела вечер и... и умната. Ако има нещо интересно на това, ама... тук па има 50. Я. Внимание! Предстои камера за червен светофар и превишена скорост. Ограничение 50 км в час. Това сега не можах да разбера кой телефон ми го говори. Дали от навигацията? Не, от навигацията е това. Е, намало ли на 50 ще изпусна светофара? А къде съм? Ограничението на скоростта. Между другото и тази навигация дрънчи. А тая е така служебна. Тя хем е навигация, хем чрез нея ме вижда тази спедицията холандската, с която бачкаме. Ме вижда къде съм в момента. Е, тук камерата къде се е служили. Судо 6187 и моя контейнер започва с Судо 61, ама е 88, там 6532 или 6... 5, 2, 3, нещо такова. Превишавате ограничението на скоростта.
се да продължите наляво след 800 метра. Дали наляво или направо? Май трябва направо си караме, защото сега ще видя, той е 100% за Ротърдам празен. Аз отдея минах тук по един път. Ей, гати, докато излеземе тук на 57-та, а навигацията по него смята там, че че е малко по-пряко от там. И аз минах, ама след 80 метра продължете наляво, след това влезте в колелото. След 50 метра влезте в колелото и вземете втория изход. Да, това все още си е 57-та. Вземете втория изход. А, чакай бе, това е топич. Отваля логистик. Дали е? Ма не, той тръгна много по-рано от мен. Е такъв Мерцес. Ама неговия беше написан Вале Logistics. Си приказвахме през цялото време, така бех до него. Мего Мерцес дърпа повече от Реното. Реното се набира като... Нямам думи. Уха! Ай, бандът! Аре да го пусна това клипче да се качва. Или да изчакам до вечера. Мога да снимам още някой и да ги съедина. Да станат, че от те, като са повече така и станат по-дълго, не знам дали някой ги гледа, да? Кажете дали някой ги гледа до края. Ама нали се викате, качвай по-дълги, по-дълги. И така. Ай, ладно.